Какво ще кажете да направите нещо нестандартно? Като например? Като например да сложим малко лед в пазвата ти. Не може. Ако ти дадем 20 лева. Не съм. Купиш сладолед. То не е за парите, за кефа. Не. Какво ще направиш, защото ние днес имаме предизвикателства, какво ще направиш за мен? Лед в гащите. Ти какво ще направиш за мене? Аз след да слагам ли? Ами няма къде. Има. Те дни ми върви на леч. Опа! Хоп! А без да пипаш. Да прилепне! И ти ме удари да прилепне. Искаш ли да направиш нещо лудо? И да изкараш някой лед? Казвай. Аре за 10 лева да ти изсипеме малко лед в гащите. Айде! Ти си! А дали може да още примерно 10 лева да имитираш оргазъм, но така много силно? Докато ти слагаме леда. Ма да викам? Да. Айде! Айде, направихме го! Нави ме! Ао, майка му стар! Дай малко отзад! Дай, Мария! Майка му! Това е най-лудото нещо, което си правил. Не, Какво си правил? не би близко да го кажа. Не би близко. Добре, ти си истинска машина, брат. Това е. Оргазъм добре симулираш. О, да. Бил ли си някога пасивен в секса? Зависи. Добре, братле, ти тук що спечели своя бас, фана бас, една истинска машина! Ево, брат, 20 кинта с твой! Добре, момичета, какво ще кажете да ви дадем 20 лева и се целунете помежду си? Не! Бреш някой непознат и да почнеш да му крещиш. Кога ще ми върнеш парите, бе? 10 седмици те чаках! Айде. Добре, скандал. Чакам те 2 седмици и ми върнеш парите вече. Не знам какво да направя повече. Наистина. Ама така ли ще си тръгнеш? Наистина ли? Къде са ми парите? Здравей, не ме ли помниш? Бяхме се запознали? Така ли? Да, Къде сме се запознали? на Народен те видях. Да се запознаем пак, че аз нямам спомен. Вау, приятно ми е. Марио, приятно ми е. Това ли новата ти приятелка? Да, аз ги смеям всеки ден, позна. Ти също имаш да ми върнеш едни пари. Така ли? Забрал съм ги днес, много Ще съжалявам. ми донесеш ли някой друг ден? Ама пред Народен трябва да се видим. Народен. Благодаря. Беше много приятно. На мене. Ега ти скандала! Те така, ако завършваха всички скандали, Дали, ако не ме ядосат. това щеше да бъде един невероятно щастлив свят, в който живеем. Нашето предложение за тебе, защото си много готин, е да издеш 5 люти чушки. Готов ли си да го направиш? Аз не си падам много по лютото. 20 лева, човек. Това е офертата на живота си. Никой не си пада по лютото, ама... Люти чушки, 5 люти чушки и участваш в предаването Анабас. 5 люти чушки печелиш 20 лева. 30 лева ще спечелиш. Айде, брат, последна оферта. Няма как да денесиш. Това е оферта. Айде, участваш или не участваш? Добре. Айде, 30 лева, 5 люти чушки. Давай! Здраво, бързо за... Ти си нашата машина! Една! И се танцува тъпка! Дъвчи! Ето, като солета! Давай! Майкъл Джексъна на чушките! Ево, брат! Да! Покажи ли? Браво! Сълзи очите, аз ти виждаме! Емоции! Истинска драма беше това! Но ти ги поля с сълзи и танци. Ево, брат, ти спечели твоя бас. Участва в Анабас и спечели 30 кинта. Благодаря ти много! Ево!